се срещна с Кирил Коротеев. Здравей, Виктория. Привет. Кой е той? Коротеев е юрист с дългогодишна практика с гърба си. Основно се е занимавал с дела пред Европейския съд по правата на човека срещу Русия. Съответно, той не може спокойно да живее в родината си, живее в друг европейски град. Бил е също така и правен директор на организация Мемориал. Това е отново правозащитна организация, която попада под рестрикциите на закона за чуждестранните агенти в Русия. Какво разказва за опита с този закон за чуждестранните агенти, който действа на територията на Русия? Опитът, за съжаление, е горчив. Той разказва, че този закон се използва предимно за заглушаване и задушаване на всякакви опити за опозиционно и независимо мнение на творци, журналисти, организации. Той също така разказва, направил ме силно впечатление, че българската версия на закона е много по-дръзка от първите версии на руския закон. Той, какво прави този човек в България? Какво търси тук? Той участва в конференции, свързани с темата, тъй като все пак е бил част от организация, която е имала била по някакъв начин засегната от този закон. Абсолютно. Засегната. Всъщност тази конференция е с какво? С участници от различни държави, в които закона е въведен вече. Да, има редица държави, в които законът е въведен. Дори в Унгария той беше отменен през 2020 година, отново след намеса на Европейския съюз. Независимо от това, под друга форма той отново има опити за прокарване. Включително и в България опитът за прокарване е четвърти подред, след като вече три пъти законопроектът беше отхвърлен. Така или иначе, за да се тръгне в такава посока, поне трябва да имаме председател на парламента. Докато това се случи, нека да видим какъв е руският опит и какво се случва в държава, в която такъв закон е въведен. Господин Коротеев, срещаме се в седмица, която е много бурна за вашата родина. Президентът на щатите Джо Байден позволи да се използват ракети с дълбок обсек от страна на Украина в Русия, което пък от своя страна разгневи руският държавен глава Владимир Путин. Как коментирате ситуацията? Аз съм юрист и професионалното ми мнение е, че използването на ядреното оръжие е възможно не като отговор на всякакво нападение, а само на такова нападение, което представлява заплаха за съществуване на държавата. За сега, както ми се струва, не съществува такава заплаха за Руската федерация. Това, което Путин конкретно заяви, беше, че агресията на която и да е не ядрена държава, но с подкрепата на ядрена държава, ще се счита за атака срещу Русия, на която е възможен ядрен отговор. Формулировките, които са използвани в последната версия на ядрената доктрина на Русия, за съжаление стигат по-далеч от това, което позволява международното право, и това несъмнено е повод за безпокойство. Като гражданин, обезпокоен ли сте от тази риторика? Притесняват ме много различни действия на руските власти от последните, може би, 25 години, откакто станах възрастен човек. А всъщност и преди това, действия, които нарушават руското и международното право, по повод на които има много решения на международните органи, в частност на Европейския съд за правата на човека. Тези действия често са много по-страшни от риториката. Риториката може да бъде крайно неприятна, но е много по-страшно, когато се извършват убийства, изтезания, когато изчезват хора. Нещо, което виждаме, че не е спирало от 2000-та година. От времето на конфликта в Чечения и нататък Сирия, Грузия, Украина. Вие самия сте представлявал много хора пред Европейския съд по правата на човека, основно по дела срещу Русия. Вие самия как живеете? Страхували сте се някога за себе си? На моите подзащитни винаги им е било по-трудно, отколкото на мен, защото аз бях юрист. Техните права бяха нарушавани. Сега живея извън Руската федерация. Това ми позволява да се освободя от известна част от напрежението, свързано с това, че юристите и други представители на организациите на гражданското общество са под сериозен натиск.
През 2014 година Мемориал, правозащитната организация, която вие сте представлявал, е една от първите организации, която попада под рестрикциите на закона за чуждестранните агенти. Как се случи това? За да бъде наречен някой агент в първата версия на закона за чуждестранните агенти, го имаше условието организацията да получава финансиране от чужбина и да се занимава с политическа дейност. А политическа дейност е едно изключително некоректно понятие за Русия. Мемориал никога не е отричал, че е получавал пари от чужбина, както и много други руски неправителствени организации. Но руските органи и съдилища решиха, че политическа дейност е, например, информирането за случаи на задържания по време на демонстрации, които през 2011-2012 година се провеждаха много често. Един от проектите на Мемориал тогава беше създаден именно за това, хората да могат да научат кой е бил задържан, къде е закаран и какво се случва с него. Друг такъв пример е дейността на Мемориал по състоянието на списъка на политическите затворници. Самото използване на термина, самата идея, че в Русия тогава вече е имало политически затворници, беше тълкувано от властите като, цитирам, критика на самата система на правосъдието в Русия. Подобна критика означаваше, че Мемориал се занимава с политическа дейност и по тази причина трябва да е в регистъра на чуждестранните агенти. По-нататък това води до голям брой ограничения и изисквания за организациите в регистъра, а те са такива, че е невъзможно всички да бъдат спазени. Това е голям обем от отчетност, обозначаване на всичко, което говорите, публикувате, пишете с етикет чуждестранен агент. Има задължителен текст, който винаги трябва да се слага и всички държавни органи се отнасят към вас като към лесна плячка. Тоест, ако при вас всичко е наред, ако всички документи са маркирани, ще намерят в библиотеката ви книга, която дори не е ваша. Просто книга от библиотеката ви и ще ви обвинят, че я разпространявате тази книга. До такъв абсурд стигат изискванията на властите, че дори две нарушения, колкото и да са малки, са вече повод за закриване. Като резултат от това, през 2021 година Мемориал беше ликвидиран като юридическо лице. На практика по този начин се задушава възможността изобщо да има неправителствени организации и медии, които да са с опозиционно мнение. Именно. Мемориал, за съжаление, далеч не е единствената организация, която беше ликвидирана. Десетки бяха унищожени. Законът по-късно обхвана и медиите, и частни лица. Дори не е необходимо да сте опозиционно настроени. Достатъчно е да сте някаква важна организация, не контролирана изцяло от държавата. Да сте просто независими. Това ви прави автоматично чуждестранни агенти и просто правят живота невъзможен. Жизнь практически невъзможна. Законопроект с подобно име беше внесен и в българския парламент 4 пъти. Предходните 3 пъти беше отхвърлен от депутатите. Партия Възраждане в първите дни на новия парламент отново внесе законопроекта. Сравнявал ли сте го? Чел ли сте българската версия на законопроекта за регистриране на чуждестранни агенти? Да, текстът се различава от руския, но ми се струва, че идеята в българския проектозакон и в съвременния руски закон е много подобна. Изключването на хора с критична позиция спрямо изпълнителната власт от политическия живот. До някъде българския проектозакон, както разбирам текста, дори стига по-далеч от руския. Във всеки случай стига по-далеч, отколкото по-ранните варианти на руския закон, защото сега в Русия той е много строг. Когато става въпрос за ограниченията за чуждестранните агенти. Лидерът на партия Възраждане заяви, че българската версия на закона по-скоро наподобява американския закон, тъй като там също има подобен, повече отколкото руската версия. Какво е вашето наблюдение? Политиците и в Русия, и в Грузия, и в Киргизстан постоянно твърдят, че техният закон с нищо не се различава от американския, при положение, че това са много различни текстове. При цялата критика, която може да бъде изразена по повод на американския закон, той все пак предвижда изискването чуждестранния агент да действа по поръчка от страна на чужда държава или организация. Тази връзка липсва във всички останали закони за чуждестранните агенти, които бяха приети напоследък, особено в Централна и Източна Европа. Идеята на американския закон е да регулира лобистката дейност от чужди страни. Доколкото разбирам, в американската версия на закона няма изобличаване
на агенти, докато в българската и в руската версия на закона има преследване на хора, има тълкуване на това кой е агент и кой не е агент. Правилно ли разбирам? Американският закон също предвижда преследване, но по много различни критерии спрямо руския. В Русия за чуждестранно финансиране беше прието възстановяването на 20 фунта, платени за отменен влак. Човекът е обявен за чуждестранен агент, защото по картата му са преведени пари, защото чуждестранна железопътна компания е трябвало да възстанови цената за билета. Знаем случаи, които са вписани като решение на съда, когато отказът от чуждестранно финансиране се признава за такова. Отказана е награда, но човекът попада под ударите на закона. Припомням, че според законопроекта на Възраждане, чуждестранен агент е всеки, който е получил повече от 1000 лева в рамките на изминалата вече една година от чуждестранна организация. Такива хора, според законопроекта, не биха имали право да преподават, да извършват политическа дейност, да работят в Българска академия на науките и редица още други ограничения. Може ли по начина, по който е записан българския законопроект, под рестрикциите му да попадне, например, писател, който никога през живота си не е писал по политически теми, но е получил награда от чуждестранна организация? Безусловно. Абсолютно. За съжаление, това се случва редовно в Русия. И писатели, и професори, и певци. Всички групи културни дейци усетиха върху себе си действието на този закон. Ако български писател получи наградата Букър, несъмнено законът допуска в такава ситуация възможността да бъде приложен. Да вземем техните аргументи за прокарване на законопроекта. Те казват, че искат да се осветли кой е агент и да пазим държавата ни от чуждестранно влияние. Как бихте отговорил вие на техните аргументи, които звучат близки до хората? Това е манипулация. Съвременното право на Европейския съюз и Европейската конвенция за правата на човека отбелязва много ясно, че прозрачността несъмнено е важна цел. Но изискването за прозрачност на финансирането трябва преди всичко да е насочено към политическите партии. При тях е важна информацията за това, дали при партиите има пряко или косвено финансиране от чужбина. А що се отнася до организациите на гражданите, които просто казват, пишат, рисуват, пеят нещо, за тях не трябва да са предвидени такива ограничения. Те противоречат на Европейската конвенция за правата на човека. Какво е влиянието на закона върху медиите? В Русия този закон беше използван, за да унищожат голям брой независими медии. Могат да бъдат изброени десетки, както руски, така и чужди издания, които пострадаха от него. Освен това и индивидуални журналисти, десетки, ако не и стотици, които са вписани в регистрите. Какво се случва с хората, които са включени в списъците? Това преди всичко означава представяне 4 пъти в годината на отчети за парите ви. Всякакви, дори ако сте ги похарчили за хляб и мляко, също сте длъжни да обявите това пред Министерството на правосъдието. Отчет 2 пъти в годината за дейността ви, за това, което сте правили, одит на сметките ви, нещо, което също струва огромни суми. И всеки път, щом си отворите устата, трябва да изговорите много сложна конструкция от думи, означаваща, че сте чуждестранен агент. Всеки път, когато публикувате нещо в интернет, всеки твит, всяка снимка на котенце във Фейсбук. И маса забрани. Забрана за преподаване. Забрана да публикувате реклама. Сега се въвежда забрана за получаване на средства като резултат на интелектуалната собственост, т.е. за авторските ви права. От тиражите на книгите ви, от концертите, от музиката, която пускат по радиото и така нататък. И броят на тези забрани само се увеличава. На практика се предотвратява изобщо възможността човек да бъде лидер на мнение. Нещо като институционален тормоз. Има ли по-настоящем хора, които са в затвора по този закон? Точно заради нарушаване на закона за чуждестранните агенти никой не е вкаран в затвора, но има много осъдени или на глоби по наказателния кодекс за неспазване на този закон, или лежат в затвора за предполагаемо нарушаване на други закони, като закона за военната цензура, например. Защото всяка една критика срещу войната в Украина е углавно престъпление в Русия. Какво се случва в другите държави, в които вече е въведен закон, аналогичен на руския? Кои са държавите, в които има такъв въведен закон? В Унгария през 2020 година закона претърпява критика и съответно той е отменен.
Подобни закони бяха приети в Грузия, въпреки огромните протести в Киргизстан и от известно време в Казахстан. Унгарските закони се отменят, защото Европейският съюз действа в този случай на време. Но унгарските власти измислят нещо ново всеки път и сега е подготвен нов закон, който сигурно няма да издържи проверката на съответствие с правото на Европейския съюз. Има такъв проектозакон в Словакия. Има и проектозакон, който от време на време се появява в Сърбия и Босна и Херцеговина. Тоест, тези проектозакони се разпространяват все по-широко и по-широко. Важно е никъде да не се допуска приемането им, защото никъде не са довели до нищо добро. Какъв е вашият призив, съвет, обращение, може би, към българските граждани, които за пореден път ще чуят дискусиите по отношение на този законопроект в Народното събрание? Съветът ми е да помолите депутатите, за които сте дали вота си, да гласуват срещу такъв закон. За да разберете степента на репресиите, които се случват сега в Русия, чуйте следния пример. За това, че карате с 120 км в час при ограничение от 60, ще платите глоба някъде към 15 евро. Но ако пък сте чуждестранен агент и снимката на котенцето ви във Фейсбук е без бележка за това, че, цитирам, тя е направена, разпространена или изпратена от чуждестранен агент и така нататък, ще трябва да платите 3000 евро. Това е един закон, граничещ с безумие. И той трябва да бъде спрян. Закон, граничещи с безумием, и он должен бъде спрян. Битката за ДПС и усещането за избори номер 8. Йордан Цонев. Когато парламентаризмът забуксува. Татяна Дончева. Конституция за бърза употреба. Бившият министър на правосъдието Антон Станков. Те продължават да бъдат мамени по една от най-класическите престъпни схеми. За възрастните хора и ало-измамниците. Началникът на сектор измами в главната дирекция на